Ето за начало, честит 3 марта на всички. По случай празника днес с Ани решихме да си направим една разходка до Разбойшкият манастир. Това е едно от местата, където опъват българското знаме, голямо българско знаме, окачат го на скалите. Има го на няколко места в България, така опъват българското знаме. Въпреки лошото време сутринта, много се чудихме с Ани дали да отидем. Преценихме, че ще отидем и за късмет стана слънчево навън, така че ще може да си направим и хубави снимчици. Интересни факти за Разбойшкият манастир. Датиране горе-долу от 4 век. Местността там е доста скалиста и има доста пещери. Първоначално монасите там са използвали пещерите за молитви, за уединение. В последствие се построява този манастир, като през вековете и най-вече през османското робство манастира многократно е опожаряван, ограбван и почти никакви, даже никакви писмени сведения не са запазени за него. Всичките му истории и така легенди се предават от уста на уста до ден днешен. Така че дали всичко е напълно вярно, никой не може да каже, но има различни интересни легенди за него. Самият храм е построен пред една от пещерите на 50 метра височина. Има като площадка пред самата пещера, където в миналото монасите са се молили. Хенричка изобщо не му е приятно да се вози в колата. Хен, ти трябва да свикаш, бе. Се возиме. Добре. Така да... В този манастир са се укривали по време на турското робство доста български революционери. Също така казват, че могат да се видят по стените и дървените врати на манастира издълбани имена от български хайдути. Те самите са си ги издълбавали, оставали са следа там. Тъй като манастира, както казах, е на 50 метра височина в скалите, построен е било много удобно да се крият там хайдутите, понеже по дървена стълбичка се е стигало догоре, могли са да я вдигат най-вероятно, така поне си го представям, за да не могат лесно да достигнат до тях. Много важен детайл за пътуването до Разбойшкият манастир. Принципно, ако го сложите, го зададете като навигация на Google Maps, ще ви го даде по автомагистрала Европа, но пътят от там в един момент става през едни селца и през едни черни пътища, които ако не сте с високопроходим автомобил, ще е малко рисковано и трудно да минете оттам. Заради това, ако ходите в тази посока, като отправна точка напишете Разбойще, село в България, и там може някъде в селото да спрете. На нас ни го дава горе-долу до една кръчма. Може да се спре там и горе-долу оттам тръгва разходката към манастира и около 30 на минути. Поне така пише в интернет, сега и ние ще го видим колко ще бъде. Така, сега малко разяснения за самото място. Зад мен се вижда реално манастирът, който е. А от другата страна, горе в скалите, там е храмът, който е бил построен от монасите. Една от легендите е, че монасите реално са строили храмът малко по-надолу на равното, където реално е и по-удобно. Но
всяка нощ той се разрушавал и те на следващата сутрин пак са започвали да го строят и така няколко поредни пъти. И на един от монасите, докато спи, му се явява Дева Мария, мисля, че беше, и му казва, че храмът трябва да се построи горе високо в скалите. Така те го построяват там и до ден днешен си седи. Тези легенди са написани на табелки по самата пътека до манастирът и е интересно направено. Пътеката е доста лека и добре обозначена е също така, така че няма от какво да се притеснявате. Около 20-30 минути е продължителността на пътеката. Зависи как ходите. На нас с Сани ни отне малко повече, защото спираме, снимаме и така. Също така, монахинята, която е тук в манастира, ни обясни, понеже видяхме, че на самата врата на манастира има лепенка, залепена табела, залепена, че е забранено за кучета. Ние видяхме, че има пътечка около манастира, да не се минава през двора. Минахме с Хенри, качихме се горе до храма. И там се срещнахме, тя ни обясни реално, че тези лепенки ги е сложила за наша защита, за хората с кучета, защото има кавказска овчарка, която гледа, и не е защото, че не може с куче да се дойде, просто за наша защита, защото ще нападне друго куче. А кавказската овчарка е доста голяма. За късмет тя в момента я е затворила, така че няма опасност, но да имате предвид, ако идвате с куче насам, че не е много подходящо дори и отстрани на манастира да минавате с него, защото ако е пусната, може да стане проблем. Стане жертва. Да, стане жертва. Реално и имам кадри горе от манастира. Монахинята ми позволи да снимам, няма проблеми. На места се виждат надрасканите и изтрити рисунки по стените на манастирът. Това е по времето на османското робство. Просто като са го ограбвали, както казах по-рано, опожарявали, са го съсипвали целия. И има следи и до ден днешен и може да ги видите.